През последните няколко милиарда години Земята е била удряна от астероиди, блъснала се е в други планети и е замръзнала няколко пъти. Да не говорим, че е управляван от всякакви луди форми на живот. Понякога е чудно, че нашата синя родина изобщо е оцеляла. Но ако искаме да направим вихрена обиколка на историята на нашата планета, ще трябва да започнем много назад в самото начало. Преди около 4,5 милиарда години нашата Слънчева система започна да излиза от гъст облак от междузвезден газ и прах. Този облак се свива въртящ се диск от материя, който ставаше все по-горещ и по-горещ и по-горещ, докато водородът се сля в хилии. И точно така се роди нашето Слънце. И бебето Земя също беше на път. След раждането на нашата звезда цялата материя в най-отдалечените краища на въртящия се диск започна да се слепва. Тези бучки биха били разсадът за планетите и луните в нашата Слънчева система. Тъй като натрупваха повече материя, те ставаха по-големи и по-сферични. Поблизо до Слънцето целият скалист материал формира вътрешните планети като Марс и Земята. Тази млада Земя беше невероятно активна, вулканично казано. Той изхвърля газове като сероводород, метан и въглероден диоксид. Тези газове съставляват първата атмосфера на нашата планета. Ранната Земя е била постоянно бомбардирана от големи астероиди и комети. И скоро Земята преживя още по-жесток сблъсък. Тея, планета с размерите на Марс, се блъсна право в нашия млад свят. Този епичен сблъсък изхвърли парчета материя около земната орбита и след това гравитацията ги свърза заедно в това, което сега познаваме като Луната. Преди 3,8 милиарда години, на тази гореща ранна Земя не е имало океани. Цялата вода е съществувала като газ. Но преди 3,8 милиарда години нашата планета се е охладила достатъчно, за да кондензира водата и да стане течна. Първият примитивен океан покри тази млада Земя и я превърна във воден свят. H2O е основна съставка за създаването на живи същества. Така че с цялата тази вода животът се е появил на Земята преди около 3,7 милиарда години. Тези най-ранни форми на живот са били микроскопични организми. Но почти милиард години след това някои от тези организми промениха курса на света, преди 3,3 милиарда години, но Земята не остана като воден свят много дълго. Скоро от древния океан се появиха първите континенти. Учените ги наричат кратони. Докато все повече и повече Земя се издигаше от океана, на планетата се появи първият суперконтинент. Валбара не беше точно суперконтинент. Беше доста малък. Учените смятат, че е по-малък от континента Австралия, преди 2,4 милиарда години. Преди около 2,4 милиарда години цианобактериите са еволюирали, за да станат първите фотосинтезатори на нашата планета. И накрая, имахме някои производители на кислород, за да направим атмосферата на Земята много по-гостоприемна. А останалото е история. Хора, майтапя се. Все още ни предстои дълъг път. С целия този нов кислород атмосферата на Земята имаше много по-ниски нива на въглероден диоксид. И това направи планетата ледено-студена. Голяма част от нашия млад свят замръзна, когато Земята видя първата си ледникова епоха. В някои райони ледниците се простираха чак до екватора. Преди 1,1 милиарда години, докато атмосферата на Земята се променяше, континентите също се движеха. Те се разделиха и се събраха отново в следващия суперконтинент Родиния. Родиния беше истински суперконтинент. Може да е бил най-големият суперконтинент, покривал някога планетата. А животът? Животът най-накрая стана посложен. Но тогава нещо се случи, Родиния се разпадна и се събра нов суперконтинент. Тази се наричаше Панотия. Тогава, между около 540 и 485 милиона години, е имало експлозия на нов живот.
Това време беше наречено Камбрийска експлозия. И животните, които са еволюирали през този период, са имали твърди части на тялото като черупки или шипове. Най-известните от всички бяха трилобитите, изглеждащи като извънземни, преди 440 милиона години. Преди около 440 милиона години климатът внезапно се промени и температурата на океана се промени драстично. Земята видя първото си масово измиране. Това беше ордовикско-силурийското измиране. И по-голямата част от живота, който се разпространяваше около планетата, изчезна. Много от тези форми на живот поставиха основата на екосистемите, които имаме на Земята днес. Преди някъде между 420 до 350 милиона години първите дървета са изникнали от почвата на Земята. И първите животни също си проправиха път към сушата. Преди 250 милиона години планетата е била покрита от последния ни огромен суперконтинент – Пангея. За съжаление, през този период Земята стана свидетел на най-голямото масово измиране в нашата история. Голямото умиране. Огромните количества парникови газове и ускореното глобално затопляне унищожиха около 90% от всички видове на Земята. Но това масово изчезване помогна да се проправи пътя за еволюцията на следващата вълна от животни. Преди 240 до 230 милиона години се появяват първите динозаври. През следващите 150 милиона години те ще управляват Земята. Ако бяхте там, щяхте да видите гигантския зауропод аржентинозавър, най-голямото сухоземно животно, съществувало някога. Или може да сте били преследвани от един от най-големите върхови хищници на Земята – T-Rex. Освен това ще станете свидетели на разпадането на Пангея и образуването на континентите, които познаваме днес. Може би вече знаете на къде води това. Преди 66 милиона години. Преди 66 милиона години астероид се блъсна в нашата планета, точно там, където сега се намира Мексико. Той изкашля толкова много отломки в атмосферата, че блокира Слънцето. Това доведе до опустошителни климатични промени, които причиниха измирането на динозаврите. Следващата вълна от нововъзникващи животни, бозайниците, станаха по-често срещани. Преди 6 милиона години, преди около 6 милиона години най-ранните известни хора са стъпили на този свят. Този вид се нарича Sahelanthropus. Въпреки че вероятно все още ходеха на 4 крака. Преди 4 милиона години ранните хора са започнали да ходят изправени. И около 1 милион години по-късно те ще разработят първите известни инструменти, които са използвали, за да разбиват неща. Преди около 800 хиляди години нещата избухнаха. Тези ранни хора са открили как да контролират огъня и сега могат да готвят храна и да си осигуряват топлина. Техните мозъци продължиха да се развиват, сега по-бързо от всякога. Тези хора се научиха да взаимодействат помежду си и с заобикалящия свят по съвсем нови начини. Преди 40 000 до 15 000 години всички други човешки видове, освен Homo sapiens, са изчезнали. Преди 10 000 години Земята е видяла своите най-ранни фермери. Тези предишни номадски хора спряха да се скитат по планетата и най-накрая пуснаха корените си. Преди 250 години, прескачайки напред до преди около 250 години, се състоя индустриалната революция. Преминахме през големи технологични, социално-икономически и културни трансформации. Селските, базирани на ферми общества, стават по-индустриализирани, градски. Цялата тази промяна беше предизвикана от въглищата, след това от петрола и природния газ, което беше началото на човечеството. Освобождаващо огромни количества въглероден диоксид и други замърсители в атмосферата, нашата човешка популация продължи да нараства. До 1804 година достигнахме 1 милиард. До 1927 година достигнахме 2 милиарда. И от 60-те години на миналия век световното население нараства все по-бързо и по-бързо до сегашното ниво на над 8 милиарда души.
И сега има нова заплаха за човешкото съществуване и много други форми на живот тук на Земята. Изменението на климата. Температурите и морското равнище се покачват в световен мащаб, а биоразнообразието намалява, може да сме на ръба на друго масово изчезване, ако нещата не се променят.